Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посвета нас в 8 сутринта. Аз съм Роман Йовчев. Здравейте! Светът се раздели с Тина Търнър. Simply the best или просто най-добрата си отида на 83 годишна възраст. С дълбокия си глас и неподражаемо присъствие на сцената, огнената кралица на музиката владеше публиката в продължение на десетилетия. По цял свят феновете изкърбят. Най-големите имена в музиката реагираха на загубата. Фронтменът на Rolling Stones Мик Джагър, който според легендата се е учил да танцува от Тина, заяви, че светът е загубил огромен талант. Сър Елтън Джон, който в автобиографията си пише за разгорещените спорове, които двамата са имали, заяви, че тя е била един от най-вълнуващите и най-електризиращи изпълнители в света. Пред имението и в Швейцария има опашка от хора, които остават цветя и палят свещи. През последните три десетилетия Тина живееше заедно с съпруга си, германеца Ервин Бак, в шато Алгон Куин в Швейцария, след като през 2013 година се отказа от американското си гражданство. Изглеждаше, че ще е вечна, така и ще си остане. Дори и да я няма сред нас, тя си остава Тина Търнър. През годините Анна Мей Бълък, както е истинското й име, записва 9 студийни албума, продава над 100 милиона копия от албумите си, носителка е на 8 награди Грами. Тина Търнър влиза в залата на славата на рок-н-рола през 2021 година като солов изпълнител, след като за първи път е включена там заедно с Айк Търнър през 1991. Именно Айк Търнър променя рожденото име на половинката си на Тина Търнър, решение, което той взема без нейно знание. Една от безбройните прояви на деспотичното му отношение към нея. Мисля, че съм нормален човек. Живея нормален живот. Обичам да карам в града, да пазарувам. Обичам да стоя здраво, стъпила на земята, защото така се наслаждавам на независимостта си. В интервю за списание Мари Клер през 2018 година тя казва: хората смятат, че животът ми е бил труден, но аз мисля, че е бил едно прекрасно пътуване. Колкото повече остаряваш, толкова повече осъзнаваш, че не е важно какво се е случило, а как се справиш с него. This is the way we do, Proud Mary. У нас първи коментар от страна на БСП, след като двете най-големи политически формации се разбраха за кабинет. Министър-председател Николай Денков от ПП-ДБ и вице-премьер Мария Габриел от ГЕРБ-СДС. Борислав Гуцанов от парламентарната група на БСП за България нарече споразумението предателство и че твърдо няма да дадат подкрепата си за него. Това е наистина едно национално предателство, което се извърши в момента. И нещо, което то не излъга хората, а то брутално се отнесе към всеки един български избирател. Повече от 2200 служители на НОИ излизат на предупредителна стачка. Те настояват заплатите им да бъдат увеличени с 30% с задна дата от началото на годината. Няма да работят за 1 час от 10 до 11 часа. Кремена Танасова от синдикат Подкрепа коментира в денят започва, че за да бъдат удовлетворени исканията на работниците, ще са необходими около 30 милиона лева. Ние още от началото на годината започнахме да споделяме, че има такъв проблем, който зрее в Националния осигурителен институт, както и в редица други администрации, между прочим. Исканията на работниците и служителите са безкрайно ясни. Те са 3 на брой. Увеличение на фонда за работна заплата с минимум 30%.
реализиране на увеличение на работните им заплати с задна дата от 1 януари и най-важното, това да се случи по одобрен и съгласуван с синдикалните организации на работниците и служителите механизъм. Така че да може средствата, ако има такива, да бъдат най-справедливо разпределени. Следващата емисия посветена е в 9. Прогнозата за времето. Сега с Ева Кикерезова. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.